Помияй. Вята, това е помияе. Преди. Гумите. Добре. Мисля, че състоянието е тая. Хагилара сам го е отбрал с S, което значи супер, супер. Много добре според него. Вие преценете как е. Отварям капака. Отварям капака. Това е лошото, че го палих сега. Преди малко и иначе е с антифриз. Това е двигателя на 428 часа. Това е за комие.